човека, който традиционно изпълнява корнерите и фаловете за Локомотив Пловдив. Днеска Евертон трябва да се справя с тази задача. Стена от трима футболисти справят футболистите на Пирин, а пък доста играчи чакат центриране в наказателното поле. Петима от Локо Пловдив, ниско центриране и избита топката от Коемджиев. След това Галчев чисти още по-напред. Сега Спас Делев за малко можеше да открадне топката. Все пак продължава атака за Локомотив Пловдив. Евертон центрира в наказателното поле. Делибашич и това е 1-1. 25-та минута на срещата. Резултата е изравнен само 5 минути. Отбора на Пирин, Благоевград, можеше да се радва на преднината си в резултата. 1-1 в 25-та минута. Павле Делибашич е автор на попадението за отбора, воден от Ян Садъков. Евертон центрира. Делибашич беше оставен сам на задната града и успя да се разпише от близка дистанция, правейки резултата.